Здрасти. Кой чакаме? Никой. Хайде. Да. И така свърши. Чакай, Саша, ела пак. Как е клипчето? Показах ли се? Да. Се видиш в сайта други ден. Не, другата седмица. Саше! О, Здрасти. Дай тебе да те снимам. айде. Хайде. Ама аз съм мокър. Сега ще правим втори скок. Абе, аз си гледам. Ама, Саше, ще ме снимаш ли само? Не. Ще ме снимаш ли сам? Айде. Снима ли? Да, снима в момента. Има ли рек тук? Пуда ли? Червено. Да. Да, снима. Ек. А защо е някакво гадно? Не, Прозорче. чупане дисплея. Саше! Тръгвам ли? Давай, айде. This is Саша. И така, те се приземиха двамата в басейна на лагера за тенис. Снимаме! Що? Сигурно още не е свършило. Ще ме метнеш ли на кръгла бомба? Аз ще държа!